Милосърдието на Марс. Разказ. Казват, че в Америка убиват с електричество. Не се бил в Америка и не ме очудва остроумието на янките. С електричество? Навярвам, ще е забавна и приятна смърт. Силен трясък в мозъка, остри спазми по всички стави, полярни тръпки в костите, най-после водовъртежно пропадане в светлините концентрични кръгове и тишина, по-дълбоко от мълчанието на междупланетарното пространство. Тъй ще е приятна, изумителна смърт. Не, ние убиваме по-просто. С нож, с камък, с брадва, досъщ като нашите пещерни правоци. Един удар в гърба, костите изпращяват. Гледецът на очите се обръща, човека пада като отсечен дънър. Понякога жертвите са повече на брой. 10, 20, 30, 50. Тогава операцията е по-трудно, но не и неизпълнима. Всички са навързани, не представлява трудност да се намушка цялата тая човешка маса. После жертвите се хвърлят в някой трап и нощта около тях вият глутница псет. Но защо именно по този начин? Странно, нали? Забранено е да се стреля. Ето защо. Инак бихме и застреляли. Ние сме в завоювана страна, непокорна и пазим приличието на мира. Никакъв гърмеж. Защо да тревожим мирното население? Но има ли изобщо мирно население? То е или избягло, или унищожено. Поставено вън от законите, то се изтребва, както се изтребват вълци или скакалци. Защо не? Чувството на отвращение към хората, към света, към самия себе си, то почва да ме спохожда все по-рядко. Вече не чувствам срам. Оставям се на течението на събитията. Не зато или Господ Бог е взел ума на хората, че иска наново да преустрои света сред това море от кръв, както някога сред великия потоп. Така си мисля след всяка чаша ракия. Пием двамата с капитана. Собствено у него пиенето е стара привичка, като че той се е родил с този навик. Ниско човече, с пълно обло лице, с червени жилки, с бръснати мустаци и големи уши, неговия бог е мундират, неговия храм е казармата. Той изпълнява заповедите на началството с суеверно страхопочитание. У кучето няма толкова верност, колкото той носи в душата си. Обръща нова чаша, мръщи се и изтрива уста с опакото на дланта. Тъй, млади момко, всички са псета. Не трябва да се жалят, не трябва. Пий, всичко ще забравиш. В неговия участък влизат няколко села, които той е длъжен да обезлюди. Тази хуманна длъжност той изпълнява с достоинство и твърдост. Дори така твърдо чаша не държи. И той много се радва, когато аз седна до него. Тогава се чувства поласкан, да бърза да изрази своето превъзходство. Мислиш да им паднеш, че ще ти простят? Ще ти ударят кожата. Влиза стара селенка и прави нисък поклон. Капитанът е добър човек, сигурно и той има деца. Нека й позволи да вземе главите на двамата сина, които се търкалят ей там зад хълма, за да ги зарови в селските гробища. Ставам със стиснати зъби и излизам. Мозъка ми през парите на ракията смътно съзнава присъствието на неизказан ужас. Та това не е нито война, мисля си, нито революция, някакво безсмислено кръвопийство, рядко тържество на Марс. Вън спират войници с шестима селени. Между тях е учителя от селното село, по когото нощувах неотдавна. Водят ги при мен да ги разследвам. Трябва да се спазят формите на закона. Още съм на 22 години, а над слепите ми очи разцъфтяват кичури бели коси. Арестуваните влизат един по един в канцеларията и започва разпит. Не знаят защо са арестувани. Един бил задържан, като се връща от погребението на детето си. Друг отбива водата в градината. Трети изнася от тор на нивата. Учителят дори се чуи защо е доведен. И аз сам какво диря тук. Как съм попаднал в този ад и дали всичко това не е някакъв ужасен сън. Отивам при капитана за му докладвам. Невинни хора, казвам. Съвсем невинни. Да се пуснат да си гледат работата. Капитана дига нова чаша и се засмива. Ха-ха-ха! Невинни! Значи виновни. В заповедта е казано. Невинни няма. Разбрали? Невинни. А какво са правили с полето? Кой ти скитосва сега без работа насам натам? Невинни. И ти с твоята учена глава им вярваш. Помисли един миг и каза. Я дай дознанието. В дознанието се описва как е станало залавянето на всеки го, къде и при какви обстоятелства. Е, ето, мърмори той, сумти и обръща страниците. Ядаци, брате, кучета, никому да не вярваш. После взе перото и с трепереща от ракията ръка написа късо върху машинопис.
съгласно заповед номер 17, като ятаци. Не, викам аз ужасен. Писаря, крещи той и сухите му стъклени очи се оживяват. Щаба на полка за резолюция. Подава той преписка на писаря, който стои мирно, взима мълчаливата книжка, казва слушам и излиза. Тогава капитанът ме поглежда някак снисходително и победоносно и в този миг ми се струва, като да е самия кръвожаден бог на войната. Кога ще се върне преписката? Излишно е. Знам какво ще се държа. Сънят бяга от очите ми и когато заспя, преследват ме кошмари. Разширени очи, пълни с смъртен страх. Окървавени ножове, кълба от змии, вой на гладни псета, човешки кости. Излизам на края на пъти, край ръката. Полето е тихо, спокойно. Странищата се греят на есеното слънце. Колко е мирна земята, мисля си. Нашата обща майчица никому зло не направя, за всичко се грижи. А ето хората, като си помислиш, ядат се като зверове. Насреща ми бърза стара жена, прегърбена, с тежка бохче подмишница. Същата, дето бе искала да прибере главите на двамата си сина. Какво носиш? Питам шеговито. Тя се смущава и неохотно отвива бохчета. Две човешки глави, полуизядени от кучета. Че как си ги познава, клетница? Казвам, като отмесвам бързо поглед. Лицето е сухо, неподвижно и върху него текат сълзите й някак машинално, без звук. Промълви тихо, почти с шепот. Може ли майка да не познае рожбите си? И отмина. Сега започва най-страшното. Трябва да изслушам последната дума на осъдените. Един взвод войници вече ги кара по пъти, под върбите край ръката, в тясна падина, между стръмни, ронливи сипеи. Есене, тревата е пожълтява. Пред дълбок и дълъг трап стоят частима навързани хора в полуселски, полуградски дрехи, с износени каскети, небръснати. Истинска жива стена, плетеница от души, чиято мълчалива, отчаяна въздишка, сякаш разкъсва света от изток до запад. Изпити безкръвни лица. Има ли някаква надежда в тия очи? Тъпа безсилна омраза просветва в тях, безразличие на обречени. Стоят изправени до трапа, до своя гроб, и ето аз им казвам с треперещ глас. Който каже, де е свърталището на разбойниците, ще бъде помилван. И като казвам тази лъжа, аз не смея да ги погледна, гледам в земята. Тогава учителя отвръща глухо и задавено. Господине, защо се подигравате? Поглеждам го. Едната му вежда конвулсивно трепери. Устните му са попукани. В очите му мъждее плаха молба, като че искат да кажат. Помниш ли оная топла звездна вечер, когато нощувал дома? Вечерите под кестените, скромната ми, гостолюбива жена. А детето ми с руста косичка и веселите очи, което ти викаше Чичо. Не помниш? А сутринта, когато жена ми, ти поля да си измиеш като на скъп гост ръцете. Хайде, няма време за губене, каза отсечен офицерът, командир на взвода. Един старши подофицер завърза очите на жертвите. Те помагат конвулсивно с ръце, защото и за тях е важно да се свърши по-скоро. Приближавам учителя и викам високо на ухото му. Кажи, че знаеш скривалището на разбойниците. Това ще те спаси. Той ме погледна безпомощно, с възпален поглед и сочи ушите си. Не чувам, повтори пак. Повтарям думите още по-високо. Господи, нищо не чувам. Разпървам в отчаяние ръце. Завързват очите му. След това подофицерът обръща всички с лице към ямата. Чува се команда. Напред на нож! Закривам с ръце очите и се обръщам. Не ми е за пръв път, но това зрелище ме хвърля в студение, маларични тръпки. Зъзна като в треска. Общ задавен стон, после тъпи звуци на промушено, на разбити хрущели, звънтене на желязо кости, слабо боричкане и тишина. Какво е станало? Тъй скоро. Смущение по лицата на войниците. Недоубити. Клетниците са се хвърлили в ямата, с надежда може би, че палачите ще ги стрелят, ще ги оставят. Или просто по инстинкт от безумие. А ямата е дълбока и на дъното лежи тая човешка маса, потънала в кърви и стене. Невъзможно е да погледне втори път човек. Бих се лишил от разум или бих се хвърлил и аз там долу. Усещам буца на гърлото си. Души ме безсилна ярост. Сядам върху изкопаната пръст и гледам към полето.
По лицата на войниците личи недоволство, вращение. Противно им е занятието, което изпълняват. Но Марс е хитър. Той иска техния живот в случай на непослушание. Той знае, че е скъпа собствената кожа. В дразгалината на вечерта, в този глух, незнаен земен кът, като страшен сън изглежда малката войнишка група с окървавени ножове и нещастниците долу в ямата. Пушката на войниците треперят в ръцете им, от тях капят алени капки върху жълтата трева. Вечерта пълзи невидимо, скоро ще падне нощта. Настава кратко съвещание. В други случаи работата е лесна. Няколко куршума и свършено. Но забранено е да се стреля. Ето всичко. Ние сме в завоювана страна, непокорна и пазим приличието на мира. Никакъв гърмеж. Тогава един от войниците се спуска долу в ямата. Чуват се тъпи удари. Един, два, три, тежко прахтене, звън на ножа о камък. Най-сетне обзет от страх, войникът излиза. Ножът му е изкривен, той се улюлява като пиян. От лицето му тече пот. Тежкият труд в теснотата на гроба го обесилва. Той трепери като лис, а долу нови стонове, задавени, тъпи, далечни. Слиза втори войник. В това как той изчезва под земята има нещо неописуемо по ужас, като че се спуска в царство на преизподнят. Другите войници стоят като хипнотизирани. Никаква дума, никаква псовня като друг път. Само офицерът е нетърпелив от неприятното и непредвидено чакане. Неговата практика е опровергана. Той се разхожда напред-назад, най-сетне се навежда на тямата и пита: свърши ли? На въпрос му излиза сам войникът с кърви петна под дрехите, от които иска да се очисти с конвулсивни и болезнени движения. Ножът му също е извит от ударите. Животът пак се оказва по-силен от желязото. Но стоновете намаляват, чува се само агонизиращо хъркане, все по-слабо и по-слабо. Все пак трябва да се тури край на тази неприятна история. И войниците имат нерви. Няма време за губене, казва офицерът с обикновен, неначалствен глас. Хвърлите пръста! Но още при първата опата става нещо необикновено. Сякаш изпод земята, от света на мъртвите, от дълбочините на гроба, достига отчаяният, пресипнал и страшен глас на учителя. За Бога! Жив съм! Скачам и неволно се навежам на тямата. Поизправен, с страшно разширени очи, с разкървени пръсти, той се придържа от двете страни на гроба, с поглед пълен с неизказана мъка и молба и страх от смъртта. Спомних си го внезапно, добър и кротък, в неговата къща. Жена му налива алена вишновка, а момченцето му простира ръка към мен и казва с усмивка: Чичо! Изваждам револвера и го насочвам към него. Едничкото добро, което мога да му сторя. Една силна ръка ме блъска и аз изпущам оръжието. Ръката на капитана. Пиян, ядосан, зашивал с бича по бутуша, той стои зад мен и вика с чуш, продран, неравен глас: стига сте ги мъчили хората, засипайте ямата по-скоро. Сякаш войниците това и чакат. Глухо отеква звъна на лопатите и земята скоро поглъща в отровата си пръста, която е изхвърлила. Оттам долита едва уловим слаб звук, а после всичко стихва. За по-малко от миг ямата затрупа, войниците се строяват, чува се команда и скоро нощта поглъща в жадната си отрова и палачите, и техните жертви.